Тамо в дън горите атонски високи, убежища скрити от лъжовни и мир, места за молитва, за отдих и мир, де се чува само ревът беломорски или вечни шепот на шумите горски, ил на звона тежки и на божният звън, в скромна килийка, потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумяща пишеше наведен. Внимавайте вие, читатели и слушатели, роде български, които обичате и имате при сърце своя род и своето българско отечество. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена и народи, своя род и език. Имат история и всеки грамотен от тях знае, разказва и се гордее със своя род и език. Паиси, иеромонах и проигумен хилендарски. Български манастири. Река Рила тече в полите на Бричебор, а пътя от сам нея лъкатуши най-напред право на север, а после на северо-исток. От тук той се преобръща на истинско просторно шосе и представлява една прекрасна алея. Най-после алеята се свършва с един завой и пред нас се озовава цял залян от слънцето в зеления фон на окражаващите го гори и върхове Рилският манастир. Иван Вазов, Великата Рилска пустиня. Моето царство благоизволи да дарува това благообразно и всенастояще златопечатно слово на манастира на светия отец Иван Рилски, който се намира на мястото, наречено Рила. Да пребивава този манастир свободно и без да бъде обезпокояван от никого, докъдето слънцето сияе на земята. Цар Иван Шишман, Рилската грамота. Като излезеш от стаята на чердака, виждаш целия двор, четирикатните редове килии, черквата, хрелевата кула. Видът на манастира е внушителен и импозантен отвътре, както и отвън. Изведнъж виждаш, че тук са работили големи средства, усилията на цял народ. Хвърлим ли поглед по-надалече в историята, ще забележим, че отначало Рилският манастир се е намирал на една малка поляна под постницата Свети Лука, където по-сетне Неофит Рилски ще открие своето знаменито училище. През 14 век владетелят на Струмица и Мелник, Протосеваст Хрел, обновил обителта, построил черква и кула 25 метра висока. Когато на България било съдено да се потопи в мрака на османското робство за цели 5 столетия, Рилският манастир бързо започнал да запада, а в началото на 15 век разорен бил съвършено. Останала само кулата и черквата до нея, обрасла с храсталаци и трева. През 1469 година. След дълго време, когато престанаха военните сражения, които попреди ставаха по българските земи, и когато общественият живот потече пак спокойно, явиха се едни мъже миряни. Те живееха край Кюстендил, в едно село, което отстоеше на две поприща и нещо, и което се наричаше Граница. Те бяха трима на брой и братя по плът. Единият от тях по име се наричаше Йоасав, вторият се казваше Давид, а третият
Теофан. И понеже намериха всичките манастирски здания съвършенно съборени и разрушени, освен единствената църква и кулата, те тутък си пак въздигнаха всичките от основи и съвършенно ги поправиха и изградиха и благолепно ги украсиха, като положиха за тях много труд и грижи. Владислав Граматик. Вред величавост в размерите и здравината на направата. Дебели каменни колони на земята подпират товара на безкрайните чердаци, напластени един въз други от четири страни. Горните, подпирани от по-тесни колони, които се свързват с елегантно извити арки, покрити с бяла мазилка, нашарени с арабески или представляющи подобие на мраморни плочи. На най-горния кат висят на една голяма висота красиви балкони към двора, а над покрива му стърчат безбройните тухлини комини и кубетата на няколкото черковки, вмъкнати между килиите. Отвън каменните зидове, измазани с хоросан, стоят още по-високи и строги със своите здрави, обковани и замрежени с железни пречки прозорци, многочислени мазгали, железни порти и имат вида на непристъпна крепост. Общият вид на манастира е поразителен. От цялата българска слава, когато толкова големи манастири и черкви имало по-рано в България, в наше време Бог е оставил единствен Рилския манастир да съществува. Той е от голяма полза за всички българи, затова всички българи са длъжни да го пазят и да дават милостини на светия Рилски манастир, за да не угасне голямата българска полза и похвала, която получават от Рилския манастир. Отец Паисий. История славяно-българска. В 10-та година от своето създаване, история славяно-българска е приписана и в Рилския манастир. 1772, месец Априлия, 25-ти. Многогрешни монах Никифор Терновалия рукою преписах сил и истории от самоковца поп Велковича в свети и славни убител Рилски. Споменах одеве мимоходом за новата черква. Тя заслужава да се каже нещо повече за нея. Зданието й, което увенчано с пет купола, от които средния е най-голям, е покрито с куршум и от три страни е заобиколено с аркада от мраморни колони и с мраморна постелка. С плочи от бял и зеленикав мрамор е постлана и извътре, и те са наредени по такъв начин, щото изображават твърде сполучени и красиви фигури. Стените, свода, оглабенията на прозорците, корнизите цели са изпъстрени с фрески, представляющи свещени сцени из Библията. Така също са изрисувани с фрески вънкашните стени. Те блещат с още по-голям разнообразие. Темите им са взети из всевъзможните области на гръко-православната традиция и вярвания. Тук е и раят с Адам и Ева, и пъкълът с пламъците, митарствата и второто пришествие, и алегорически образи на смъртните грехове, и душеназидателни сцени, и цялата свещена фантасмагория на екзалтирания християнски мистицизъм. В скромна килийка, потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумяща пишеше наведен. Теофан. Игумен от втората половина на 15 век. Бил начело нашествието, пренесло от Търново мощите на Иван Рилски в манастира. По негова инициатива е възобновена Рилската библиотека. Владислав Граматик. Писател от школата на патриарх Евтимий. Димитър Кантакузин. Писател. Йосиф Брадати. Дамаскинар. Йосиф,
възобновителят на манастира след пожара от 1833 година. Той искал да уреди печатница в манастира, да основе болница. Неофит. Бащата на българските книжовници и педагози. По-напред да се правят училища и после черкви. По-напред школни книги и учебници, после псалтири и наустници. Неофит Рилски. И тъй хилядолетие от род в род стояла е и стои Рилската обител, неизменно възраждана от обща всенародна грижа, в началото за да опази, сега защото е опазила през вековете скъпи все български достояния. Не ще и съмнение, че манастирът е изгубил много от своето предишно значение като религиозен център, като пазител на благолепието църковно. Но той далеко не е изгубил своите почитатели. Ако поклонниците богомолци са намалели, то поклонниците естетици се умножават. А тези последните са по-надежните. Иван Вазов. Сега, когато са вече построени светите черкви, заедно с манастира при тях, обиколени от стени и килии, аз... Григорий Бакурян, велик доместик на Запада. Аз смело казвам, че всичко това е станало не с чужди пари и не с средства, припечелени по несправедлив начин, като например ангария или с насилствено принуждение бедните да работят вън от определената мярка, карани при постройката на черквите и манастирите да изпитват разни бедствия. Не! Всичко това е направено с моя собствен труд и с мои собствени средства. Около 1083 година, близо до село Петрицъс, днешното Бачково, Пловдивско, на високия бряг на Чепеларската река, наричана още Чая, изникнали първите постройки на манастир. Местността била собственост на грузиница византийски велможа Григорий Бакурян, прославен с бойните си подвизи. Манастирът той основал като бъдеща своя гробница. Обителта в началото се наричала Петриционитиса по името на селото. Там били съградени един главен храм, Успение Богородично, и два по-малки, Йоан Предтеча и Георги Победоносец. Бакурян бележи: манастирът е прекрасен по своя външен вид. Богат е с всичките за живота потребности, а неговият храм представлява удивително зрелище по вътрешното си устройство и украса и доставя една истинска наслада. Почти 8 столетия манастирът мени украсата си, докато през 1840 година четката на Захари Зографът създава едно от най-големите си дела – стенописи с непреходна стойност. Григорий Бакурян. Неговият образ, заедно с Иван Александровия, и до днес е запазен на стената в манастирската косница, зографисвана през 15 век. Решил манастирът да бъде обитаван само от монаси грузинци, точно 50 души и един игумен. И макар да е виш византийски сановник, Григорий пише в съставения от него устав на манастира: съветвам всички, които живеят в манастира, и настоявам по един най-решителен начин, щото в светия мой манастир никога да не се приема нито един презвитер или монах от ромеите, освен единия писар, за да може чрез него да се съобщават на местните архонти решенията на игумена. Григорий посочва и причината за това решение. Случвало му се много пъти да наблюдава как хитри гърци използвали простотата и снисходителността на монасите от други народности, особено грузинците, гледали да завземат манастирите им и да ги присвоят. В същото време Бакурян обявява Бачковския манастир свободен от всякаква външна власт, светска и църковна. Дори споменаването на името на пловдивския митрополит по време на службата е забранено. Първи игумен става Григорий Ванинос, близък сътрудник на Бакурян при устройството на манастира.
По повеля на основателя се открива и училище, където да се възпитават млади момци и да се учат в свещените науки. Човеколюбие. И тази идея залага Григорий в устава си. Учредява няколко страноприемници, където на пътниците да се дава безплатно храна и вино. Воденицата при Станимака да мели брашно за техните потреби. Край страноприемниците да се издигат отбранителни кули. Болните пътници да се лекуват до оздравяването им. Заклевам игумените на манастира никога да не лишават страноприемните домове от всичко, което е необходимо за тях, като вярвам, че тези страноприемници всякога в бъдеще ще се пазят от всякаква вреда и безпорядък. Ако ли по Божията милост доходите на нашия манастир се подобрят, тогава и начинът на страноприемството трябва да се направи по-добър и съвършен. Григорий Бакуриан. Ако ли Бачковският манастир е втори по големина след Рилския, то Троянският е най-голям в земите на север от Балкана. Преданието за неговото основаване ни води към 1600-та година, когато един светогорски монах се заселил край Троян и построил малка дървена черква. През 1785-та година тя била заменена с каменна, разширена и украсена през годината 1835. Сегашният храм е 25 метра дълъг, 8 висок и 15 широк, и по стените му греят багрите на великия Захари, изографисал вече по това време зидовете в Бачковския и Рилския манастир. През 1765 лято зад манастирската ограда припламва първото кандило на просветата. Игумен Христофор довел даскал Никола Варбанов от Сопот да учи манастирските послушници. Това килийно училище съществува до 1869 година, когато в манастира се отваря и народно училище за деца от околните села и работи чак до 1883 година. През лятото, когато родителите не могат лесно да се лишат от децата си, слизаха наистина само 30 деца от далечните колибарски села в манастирското училище. Но това число през есента и през зимата, въпреки снега и студа, се увеличаваше на 100 и повече ученика. И всичко това ставаше, макар че не съществуваше никакво задължение за посещение на училището, изключително само поради личната жажда за образование. Пише Феликс Каниц в бележития си труд Дунавска България и Балкана. Малките ученици, които имаха вид на събудени деца, все балканджийчета, преметнали през рамо турбичките с обеда, освен старославянски език и пеене, учеха още четене, писане, смятане, както и малко география и история. Наистина, паралелът, който би се направил между това училище и училищата ни в западноевропейските планински страни, не би се оказал във вреда на балканските страни. Чичо ми пишеше буквите на дъска, паникида, четириъгълна, супашка дръжка и кръст на горния край. И аз често повтарях азбукето, аз, буки, до край, тита, ижица, джа. Марин Пелов от село Орешака, ученик на даскал Спиридон в манастирския скит Свети Никола. Освояването на буквите продължи около неделя време. После започнахме букавиците. Буки – ба, веди – ва, глаголи – га и така нататък. Но и букавиците учителят пишеше на същата дъска, като измиваше старите букви, а мен караше да изтривам и да суша дъската. Чичо Спиридон разбираше и от Терзилик. Той шие, аз чета, буки, ба. Понякога аз задремех на урока, а учителят запееше правило вери и образ кротости или заспала свиня в кочина. През време на моята почивка в Троянския манастир, Феликс Каниц, юли 1871 година, най-много се бях сприятелил с младите дякони Партений Дамянов и Максим Пелов.
Максим е едновремешния Маринчо, ученикът на Даскал Спиридон. ...1871 година. Таен революционен комитет в Троян. Председател Димитър Попов, подпредседател Минко Мешеков от село Колибето, по това време известен вече като архимандрит Хаджи Макари. 1872 година. Дякон Максим. Когато бях в манастира, имаше около 30 братя и 40 послушници. Към това време се започнаха революционните движения. В Трояни манастира се образува революционен комитет, в който се числяхме и ние, аз, Партений, Кирил и троянски младежи. Начело стоеше архимандрит Макарий в стаята, на когото ставаха събранията. Тук се произнесе клетвата под председателството на самия Левски Игнатий, каквото му беше дяконското име. Той често се криеше в манастира, чието стени са видели и Боби Войвода, и Хайдут Велко, и отец Матей Преображенски, Ангел Кънчев, Панайот Волов, Христо Иванов, Георги Икономов и мнозина още живи апостоли до часа на въстанието от 1876 година. Хаджи Макари изпраща на новоселските въстаници складирания в манастирското училище Барут, в турския затвор. Игуменът на Троянския манастир Хаджи Макари даде ми своите кълцуни, като ме благославеше да ме запази Спасителят, където и да ме закарат. Захари Стоянов. Избавление. Троянският манастир, лазарет за руските войни освободители. Отрядът на генерал Карцов тръгва през Троянския проход, за да мине Балкана. Неоценима помощ оказа игуменът на Троянския манастир, архимандрит Макарий. Сутрин той изпращаше ешалони в планината, ръководеше разчистването на пътя при изкачването, вечер се явяваше при мен за указания, нощем се грижеше за приготвянето на хляб и вино, изпращаше всичко това в денкове за войските и на разсъмване яхнал балканското си конче, беше пак на прохода. Генерал-лейтенант Павел Петрович Карцов. Голи са без книги всички народи, не можейки да се борят без оръжие с противника на нашите души, и готови са за плена на вечната мъка. А вие, народи, които не обичате врага и мислите да се борите много с него, отворете прилежно дверите на ума, като сте приели сега здравото оръжие, което куват книгите. Константин Преславски. Когато пристигна там, понеже не желаеше да се издаде, той не обърна внимание на любочестието на уния, които чрез него се стараеха един други да се надминат. Той не се преклони пред молбите на богатите, а се засели в някаква пещера. Тя се намираше доста далеко от градски и от всякакъв друг шум. Той въздигна при нея храм в чест на Пресветата Троица. При него се насъбраха и рояк ученици. Григорий Цамблак, патриарх Евтимий в Търново. Говори се, че това събитие е станало през 1371 година в пролома на река Янтра, близо до българската столица. Събитието най-значително в българската култура през 14-то столетие. Възникването на Търновската книжовна школа в манастира Света Троица с основател Евтимий Търновски. Цамблак. Но с що се занимаваше? С превеждане на божествените книги от гръцки на български език. И още реформи в езика и правописа, въвеждане на нови форми в жития и похвални слова, публицистика в послания, където редом с богословието звучат и житейски въпроси на деня.
по-скоро слънцето да угасне, отколкото гласът на Евтимия да заглъхне. Йоасав Бдински. Болоня и Падуа. Рим и Прага. Флоренция и Краков. Манастири, университети. И Света Троица край Търново. Не само академия и огнище на научна мисъл, задиране на открития и истини, но и съюз, творческо единение на философи, поети, художници и писатели. Школата доизгражда традицията на първата славянска литература, достигнала разцвета си между 9 и 11 век, старобългарската. Тя приема делото на Теодосий Търновски и неговата школа в Килефаревския манастир, където учи и Евтимий. Възмогва и извисява това дело още повече. Цамблак. А кой народ, който е сроден с българите по език, не възприе неговите писания, неговите наставления, неговите трудове? Глашатаите на тези трудове са учениците от Света Троица, мнозина на брой, и сред тях Киприан, митрополит Московски, разпространител на българската Евтимиевата книжовна мисъл из цяла Русия. Константин Костенечки и Сърбия. Григорий Цамблак. Този неуморен организатор, оратор, писател, публицист. Из България и Византия, Сърбия и Румъния, Украина и Литва, чак до Църковния събор в Констанц. По-добре слънцето да угасне, отколкото словото на Евтимия да заглъхне. Отляво на входа стои на вечна стража над гробието на руския кавалерист щаб-ротмистър Николай Киряев, загинал в околността през 1876 година в бой с османските поробители. Отдясно върху валчест камък пише, че тук през 1850 година е било първото оборище, както казват местните жители. 61 са заклятници от Кулска, Белоградчишка, Видинска и Ломска кааза избират Цолу Тодоров начело на революционен комитет и на 1 юни същата година пламва въстанието на стотици селяни, изпълнено със саможертва и героизъм в името на българската свобода. Но не само това помни черквицата на Раковишкия манастир, която по вида си наумява за Боянската. Помни тя и страшните времена на Осман Пазвантоглу, когато манастирът е съсипан. Един надпис, посетнешен от 1825 година, говори, че черквата е била обновена от живописците Тревненци, Къню Захариев и Досю Койов. Помни Света Троица, Раковишката, как е кипял там книжовен живот по време на Видинското царство на Иван Страцимир. Помни първото светско училище в Северозападна България от 1848 година. Паметта на близо 10 века, прихлупена под плътния саван на времето, който тук-там се поразбулва, за да ни покани да сторим поклон до земята. Спомним ли си за Чипровското въстание, водено от Иван Станиславов и Георги Пиячевич, пред погледа ни изплува контурът на кулата Костница, Чипровския манастир. Тази обител, закътана в долината на Чипровската река, е видяла не едно въоръжено народно движение и неведнъж пепелищата на разрухата са затрупвали в нея пламъците на свободолюбието. Но отново и отново се разгаряла жаравата. Възстановен през 17-то и 18-то столетие, Чипровският манастир провожда свои иноци чак до далечните руски земи. Поддържа връзки с руски манастири, а през 1802 година император Павел изпраща на чипровчани дар – голямо среброобковано евангелие. Дар – знак за надежда и вяра, която винаги е била жива в тази българска земя. В 1871 година, 3 май,
Дойдоха в манастира трима човеци, българи, които се казаха, че са из Ловеч и дошле на гости в манастира. Това е първото идване на Васил Левски в Дряновския манастир. Иеромонах Пахоми продължава. След като се нагостихме и разговаряхме почти до полунощ, те закачиха да ми разказват и откриват за въстанието, под кой вид ще стане, и тос час завардиха вратата, да не излезвам навън из манастира, като почнаха да ми искат пари и да ми откриват за какво ги искат. Извадиха тефтер, като казаха, че той е от комитета. С тях беше и отец Матей Преображенеца. Той взе тефтера и почна да чете от кой именно манастир колко пари искат. След това ми разправиха какви хора да приемаме в манастира. Отречената година стана този манастир пристанище на апостолите или по-добре пробудител на въстанието. Манастирът, подобно на Троянския, бил твърде удобен за революционерите. Прибран в твърде красива, но непрестъпна лесно местност, между Дряново, Габрово и Трявна, той леко можел да приюти апостолите, да ги направи невидими, а и тайно, скрито от чуждо око, да трупа хранителни и бойни запаси за идещите сражения. Пахомии. Тук описвам какво съм купувал. 1000 луки ориз, 2200 луки сол, камък, 120 луки барут, 6 револвера с куршумите, 25 кълъча и ками, 12 пушки евзалии, 6 чишенета, 200 луки куршум, 20 чанти, 10 мушами и 50 чифта цървули. За свободата. Ние, като се надявахме за въстанието, постоянно се занимавахме с правенето на фишеци и за няколко деня бяхме направили близо 6000 фишека. До бунтовниците в Дряновския манастир. Комити, послушайте моите думи и се предайте, защото няма да мине много време, когато манастирът ще бъде превърнат на прах и пепел, а вие всички ще бъдете в моите ръце. Лагер при Цинга, 7 май 1876 година, Фазъл Паша. Пашо, от твоето писмо ние нищо друго не узнахме, освен това, че ни съветвате да се предадем. И ако мислите, Пашо, че като ни избиете, унищожите, ще можете да смирите народа, много се лъжете. Народът иска своите правдини и е решил да ги спечели, ако ще би и със смърт. А вие ще бъдете отговорни пред Европа за вашите тиранства. 7 май 1876 година, въстанниците в Дряновския манастир. Игумен Пахомий. Сега започваме отново да го съграждаме с позволението на руския консул и американския и други, които дойдоха в разорените места в България. На 1876 година, август 6, дойдоха и в нашия разорен и вред прекопан по 10 пъти манастир. В Дряновския манастир на този ден са дошли княз Церетелев, втори секретар на руското посолство в Цариград, Евгений Скайлер, американски генерален консул в империята, журналистът Мак Гахан и преводачът Петър Димитров. Видели само четирите изгорели стени на черквата и руините на 75-те килии. Официалната власт, 3 години след въстанието, оценила унищоженото манастирско имущество на 1 288 333 златни гроша. Неоценимо остава геройството, свръхчовешкото геройство на поп Каритон, на Петър Пармаков, на бачо Киро Петров, на съратниците им, изгорели в пламъците на безсмъртието. И Преображенския манастир, застанал в дефилето на Янтра до столицата на втората българска държава, не се спасил от общата участ – османското безчинство. Едва през 1825 година учителят монах Зотик
се заел с възправянето му от разрухата. Десетина години по-късно дошли и майсторите на Димитър София Илията, започнали да зидат черква. Но започнал, не започнал, майстор Димитър бил заловен в Плаковския манастир и поел пътя към бесилото, като участник в Велчовата завера. Черквата довършил Колю Фичето. След него дошъл Захари Зограф през 1849 година. Покрил стените с шедьоври, колелото на живота, страшния съд. В цял ръст се явили по зидовете Теодосий Търновски, патриарх Евтимий, Иван Рилски, Никола Нови Софийски. Учители и мъченици герои. До тях като символи на упованието. Руските светии Борис и Глеб, Дмитрий и Басарбовски. Отново Фичето, уста Колю. Този път през 1861 година той строи в манастирския двор малката черква Благовещение, която три години след това ще грейне от багрите на Станислав Доспевски. Сякаш са се надпреварвали най-големите ни майстори на четката и длетото. Кой какво ръкотворно чудо да сътвори? А после, после оттук ще тръгнат и поп Харитон, и Матей Миткалото, по пътя на онзи велик дякон, чието огнено слово е палило духовете и в този манастир, Преображенския. Този миней изписа и ромонах Василий Софиянин в място етрополски манастир, наречен Троица, и го занесе в Света гора, в манастира Зограф, и го предаде на черквата в дар на светомъченика Георги, 1642 година. Другари на Василий по книжовен подвиг, творили в етрополския манастир, наричан още Варовитец, са дяк Йоан, иеромонах Рафаил, даскал Койо, иеромонах Даниил, граматик Бойчо. Така са ни оставили имената си тези скромни съчинители и преписвачи на книги, без да мислят дори, че един ден ще ги наричат първенци на българското духовно изграждане. През 16 и 17 век манастирът е най-голямото културно огнище по българските земи на север от Стара планина. А особено процъфтява етрополската книжовна школа през първата половина на 17-то столетие, направлявана от Даниил, приел прозвището Етрополски, художник, литератор, кръснописец. Защо тази зелена долина край Искъра, над която са се втурнали към небето, сякаш да го прободат, страховити бели скали, се казва Черепиш? Никой не знае. Малвата през столетие е донесла легенда за струпаните там черепи на български воини-бранители на дефилето между Ритлите и Люти Брод. Оттам Черепи, Черепич, местността, а манастират Черепички, днес Черепишки. Това, което се знае, е, че манастирският устав е писан около 1390-1396 година, а то ще рече, че тук е имало обител през 14 век. Грабежите на поробителя позатихнали в края на 17-то столетие и тогава по тези места се явил Пимен Зографски. Отец Паисий не припомня. Преподобният свети Пимен приел в Изограф монашество и преживял много години в Изограф, бил иконописец, водил свят живот, но тайно от хората. Той свети Пимен се грижал, трудил се и направил много черкви и обновил манастирите в Софийска епархия. Оттам бил родом. След това обновил Черепишкия манастир край река Искър, тук и починал. Той е Пимен живял в 1610 година. Натура дейна и надарена твърдеща да е бил този Пимен, щом в житието му се казва, че съградил в Софийско 300 черкви и манастири. И започва върволица от години на духовна пробуда. Създава се Черепишкото евангелие, позлатено в манастира от чиповски майстори, пише своя апостол книжовникът Яков. Тетеренският метох на манастира се превръща в училище. Поп Тодор Врачански съставя Маргарит, сборник от слова и поучения. Тук намира приют Софрони Врачански. А игуменът Епифаний основава в манастира Лютибродския таен революционен комитет.
Благоизволи царството ми да дарува този благообразен хрисовул на манастира на Пречистата Богомайка, който се намира в Витоша и който бе създаден, сътворен и украсен от родителя на моето царство, светопочиналият цар Иван Александър. И така, царството ми освобождава този манастир заедно с всичките достояния и владения на този манастир. Иван Шишман. Това са най-древните писмена, донесли до нас вест за началото на Драгалевския манастир. Един от малкото избегнали пожар и плен в годините на рубията. И тази участ, по-честита от Орисията на десетки други манастири из Българско, запазва Драгалевската обител, превръща я във важно просветно средище в Софийско, със значение за цяла България. През 1476 година, с помощта на Радослав Мавър, български първенец от София, черквата е изписана, а три години по-късно монахът Никола прави препис на Евангелие. През 1534 година в манастира е съставено известното Драгалевско Евангелие. Съставят своя псалтир книжовниците Данаил, Стоян и Владко. Софийската книжовна школа от 16 век има за средище пак Драгалевския манастир, където едно килийно училище събира будните софиянчета и децата от околността. И тук е стъпвал кракът на Васил Левски. Това става по времето, когато игумен манастирски е Геннадий, едновремешен знаменосец при Илю Войвода, другар на апостола още от времето на първата легия от 1862 година. Левски основава Софийския таен революционен комитет, а Геннадий става негов куриер. Когато след провала на Димитър Общи тайната организация е застрашена, Геннадий отново хваща хайдушките пътеки и отива при войводата Панайот Хитов. През 1873 година Игнатий Рилски, новият игумен, възражда революционния комитет. С поглед към свободата. Поп Никола писа: започна се и се довърши това Тетроевангелие в мястото на царския манастир с храм на Пресвятата наша владичица Богородица Витушка. Молим, които прочетат, да изправят. Молим, които прочетат, да изправят. Не самоотреченост, не лъжовна скромност, не показно бягство от мирската суета лъхат от тези слова. Не, дълбока грижа, стремеж към съвършенство, към правдивост, към истинност ни завещава някогашният известен и неизвестен книжовник, добавил прости думи към ръкописа на книгата, смятана векове за непогрешима. Мнозина са били те. И хора, които с пачето перо по свое разумение съставяли, писали и преписвали книги духовни и светски, и таланти, ваятели и резбари с неведоми познания по хармония, геометрия и перспектива, и образописци, чието имена или са притулени нейде сред зидовете и в незабележими ъгълчета на фрески, а най-често безименно отишли си от този свят, като оставили на поколенията съкровища от линии и багри. Създатели на тези богатства са човеци-творци, за които робството е стеснило простора на творчеството, и манастирите най-често са били онова поприще, където дарбата повече или по-малко спокойно е давала своите плодове. Зографът Захари, 9 годишен останал сирак, син на Христо Димитров, родоначалникът на Самоковската художествена школа. Захари учил при Неофит Рилски, а после творил 25 години с лека ръка и с око, което виждало във всеки цвят десетки нюанси. Станислав Доспевски създал сред многото си работи и украса в Преображенския манастир. Банска лията Димитър Молеров, при когото е учил Неофит Рилски. Копривщеница Христо Енчев, чието резби украсяват Чипровския манастир. Никола Образописов, чиято ръка е оставила диря в Драгалевския манастир. Великият български архитект и строителен инженер, който не е носил нито една от тези титли. Никола Фичев, Колю Фичето. Алексий Уставаши от село Рила, който строи в Рилския манастир през 1812 година и зидовете му преживяват големия пожар.
Миленко Остабаши от Радомир създал огромния сторож на цялото южно крило на Рилския манастир. И сред тях незнайният Рафаил сътворил своя легендарен кръст, безсмъртен символ на дарба и свръхчовешко трудолюбие. Скъпи са за нас българските манастири, почетни останки от твърдините, в които се е запазил жив българския дух. Много време скрижали на отцовския завет и гнезда, из които са изфръкнали орлетата, възвестители на зората на българското пробуждане. Те са жива и трогателна история на една епоха, толкова славна и толкова мрачна. Иван Вазов.